нито едно от предходните си три гостувания в елита, макар две от тях да бяха в София срещу ЦСКА. Иначе не е ликувал навън от 7 март, когато спечели с Райнов, който има пространство около себе си и може да напредне. Подаване сега на Райнов, опит за двойно. Пада в наказателното поле капитана на Берое. Няма сигнал от Железов. Гледаме още веднъж. Да, не смятам, че тук имаше основания да бъде отсъждана дуспа. Въпреки че Мартин Райнов се хвана за главата първоначално, но мисля, че още едно коректно решение от съдийската бригада в началните минути. Сега Евгений и Цонев близо до топката. Късо, нещо заучено. Назад за Желев, който центрира. Стигна се до удар. Божидар Митрев успя да спаси. След това там се бори Бандаловски, след което пък Митрев лови. Мисля, че е маркирана изиска. Домакините след това статично положение. Стигна се до този удар, който обаче Божидар Митрев успя да отрази. Добра намеса на вратаря на сините. А сега те се впускат в атака, докато един гол, който Клаудио Кишеро реализира във вратата на сините, директно от ъглов удар. И испанецът пробва нещо подобно. Не успя обаче да изненада вратаря на Берое. След първоначално създалото се напрежение в наказателното поле. Сега Левски отново има шанс да застраши вратата на Аргилашки. Буш. Удар! И това е 1 на 0! Давид Яблонски! Ето, че в 21-та минута Левски повежда в резултата, а героят е много добре познат. Давид в първа лига вече има общо 11 с екипа на сините. Чудесно намери топката. Ето още веднъж тук Бандаловски пробва да изчисти, само че за негово нещастие прати топката право на пътя на Давид Яблонски, който с чудесно воле. Влиза навътре Габриел Обертан, потърси Буш, не успя, но пък топката отново стига до французина, който стреля неговия удар, обаче преминава в страни от вратата. И по друг начин ще се подходи Панайотов за Габриел Обертан. Още веднъж той успя да се справи с Матеус Леони. И пак влиза навътре. Сега подава към Жорди Гомес. Той решава да стреля! 2 на 0! Феноменално! Изключителен гол на Жорди Гомес! О, това не се вижда всеки ден! 25-та минута Левски повежда с 2 на 0. Какъв шут само на Жорди Гомес! Никакъв шанс за Аргилашки! Страхотно, страхотно изпълнение на носителя на FA Cup с Уиган. Горанов. Буш! Бертан чака подаване, получава го, няма засада на Габриел. О, има засада, маркирана е тя. Тънка ситуация, определено. Поне от тази гледна точка така изглеждаше. А това е от още една гледна точка ситуацията с засадата на Бертан. И тук можем да... Цонев към Педро Женю. Райнов. Удар на Мартин Райнов, о, спасяване на Божидар Митрев. Ето нещо интересно от Берое, но Божидар Митрев отговаря на предизвикателството на Мартин Райнов. Хубав изстрел на капитана Назар Али, но и реакцията на вратаря на Левски си е на Женю, който обаче не успя да овладее. Още едно центриране в наказателното поле на Митрев. Възможно за Карачанаков. Търси начин да стреля. Спасяване на Митрев. Охене! Право в тялото на вратаря на Левски. Не може да повярва Карлос Охене, но това не е гол. Първоначално след удара на Антон Карачанаков, Божидар Митрев се намеси и в последствие междувременно Левски отново пробва атака чрез Габриел Обертан. Този път той е спрен от Леони, но пък Прохаска е на точното място, за да овладее. Удар на Роман Прохаска! 3 на 0. И ето тук някъде интригата окончателно приключва, а Роман Прохаска успява да отбележи. Прохаска вече 22, измествайки Дарко Тасевски от третото място. Тасевски имаше 20 и има 21. Ето удара на Роман Прохаска. Тук ще е много разочарован Георги Аргилашки, защото позволи да бъде преодолян след удар, който бе насочен в близкия му ъгъл. Успява да докосна топката, но това не доведе до абсолютно нищо. Балмонт. Напредва Антони Балмонт. Подава сега към Паулиньо. Той стреля! 4 на 0 за Левски. Изключителна комбинация между Антони Балмонт и Паулиньо.
И ето как и бразилецът успява да се разпише. Паулиньо с трети гол с Лазалевски. Победата е повече от категорична, а Левски напомня за най-добрите си дни. Сините показват, че да, мнозина може би се отнесоха пренебрежително към тях, критично. Имаше защо. Дори напротив, Левски може да вкара пети гол. Тук няма засада на Антонио Вутов. Той е сам срещу Аргилашки. Антонио Вутов играе индивидуално. Реши да подава Антони Белмонт. Белмонт стреля. Този път Аргилашки спаси. Много добри действия на Антонио Вутов, който край. И показва, че този отбор има бъдеще. Има хляб. Има потенциал за развитие. Последен съдийски сигнал.